Готов ли си да стане? Чакай. Не, просто ще направя вълничката, такова да се вижда по-хубаво. Ти клипче ли правиш или? Клипче. Те сега се виждат. Чак. Сега ще почне. Ето ги. Иха. Да. Кесота. Я гледай какво там кафе или предлагат ми вода. Ама не видели, че аз го направих това. Гледай. Сега да фърнеш и го съси. Не, дай пак тук. Гледай сега, че тръгва. Още малко. Сега вече тръгва. Ето. Абе, какво е така? Детска история. Играем с слънчеви зайчета. Да, правим за зайчета. Сега ще направя големи зайчета. Я го цапнеш тук, беше уснали се, кажу, слънчевата част. Чакай. Не, скоро ще се съсипе. Ай, гледай горе, само че пламъци от светлина.